Здравейте, хора! Продължавам с Тривия Дор. След първи епизод се развих доста. Както виждате, селото започва да се заселва. Има доста нови граждани. И нови сгради. Имаме пиратско скривалище, което ми дава Жокер Пират, който ти подсказа правилния отговор. Има университет. Имам кръчва, която ми дава жокер, който ми подсказа правилния отговор. И имам строител, който, доколкото спорим, дава допълнително укрепление за замъка, което доста помага в битка. Имам и бълковорец, който... Какъв жокер дава, ще забравих. Да, тематично нападение. Той, с помощта на този жокер, мога да избирам темата на въпросите, които се създават. И е магиосник. Той какво дава, ще забравих. Вълшебни крила. Те подказват правилен отговор. Имам и банка. И продавачка на папагали, която ни дава папагаи, които ми подсказват правилния отговор. И е библиотека. И учер. Учерът, колкото е спорил, дава далекоглед, който подсказва правилния отговор. И ковач си го има. Също така, има много по-малки къщи. Накратко, селото се заселва. Само да видим какво е в библиотеката. До сега не съм влизал в нея. Добре. Значи сега няма работа в библиотеката. Тук като гледам има още места за малки къщи. Тук ще има малки къщи. Но тук на камерите има още едно място. И... Ми е чудно кой ще се засее. Ще видя следващите епизоди. Също така, вече съм на 14-то ниво. И съответно, вече съм отключил всички видове игра. Ето. Нормална игра, дълга игра, мини турнир, приятелска игра. Обаче приятелска игра не мога да игра поради простата причина, че нямам приятели в тази игра. Все още. Така че за сега няма да играем приятелски игри. Мини турнира, доколкото изпомням се... Аз си изиграх един мини турнир преди няколко дни. И доколкото изпомням, той се състоеше от 3 или 4 битки. Но сега няма да играем мини турнир. Кратката игра вече знаете как се играе. Смятам да изиграя една-две дълги игри. Или ако остане време 3. И това е за този епизод. Само забравя да кажа. Това, че градът има по-голямо население... не градът, а селото, извинете. Това, че селото има по-голямо население, означава, че ще взимам по-голям данък. Поне аз така мисля. Така само си преглеждам. Няма какво да преглеждам, извинете. Ами да започваме.
Ами и Тони ще изиграя, но не в този епизод, в някои от следващите. Ще видим кога. Сега се съсредоточим върху играта. Сега виждате първата разлика с кратката игра. Тоест сами си избираме територията, от която започваме. Тоест столицата си избираме. Има и други разлики, които ще видите в последствие. Сега докато играем. Така, завладяване. Аз съм червен цвят. Ето и другата разлика. Вместо направо да се завладеем територията, трябва да сложим първо знаме. И сега, който отговори право на въпроса, взима територията, до която е сложил знаме. Какво животно е изобразено официалния герб на Русия? Лав Орел. Мисля, че е до Лав Орел. И ето спечелихме територия. Аз и Венци спечелихме територията, която искахме. Естествено най-голямата територия. Хищно село чудо. И това. Кой минерал поради външното си сходство с златото е наречен златото на Лупака? Икс. Честно казвам, не знам. Добре. И ето който отговори правилно на въпроса си взима територията. И който не. И това е. Това са разликите. Иначе биките са същите. Кой е единствен снукър играч печелил вещата лига 9 пъти, като 5 от тях последно в 2010-та Джон Хиггинс. Ами, честно казвам, не знам. Аз и Венци доста изоставам. Но защо сме в началото, сега ще видим какво ще стане. Тоест, първо ще видим. Колко време отнема да смятате да обиколи Слънцето? Една година. Реличето, т.е. синята е много тъп. За един ден на Луната обикаля Земята. А, не, Земята обикаля около оста си. Извинявам се за грешката. Да, Земята прави една обиколка около оста си за един ден. Как се казва актрисата, която играе Кари Брадшоу в Сексът и градът? Честно казвам, не знам. Стара Джесика Паркър. Супер. За сега съм на първо място. Тия двамата са много тъпи. Можеше да. Какво означава името Йоан, произхождащо от еврейското име Йоан? Всемогъщ, хубавец, победител. Това си беше чист късмет. Те можеше да им пресекат пътя, но
предпочетаха да не го направят, не знам защо. Отколко цвета се стои знамето на Македония? Три сигурно. Не знам. Така. Аз обаче, за разлика от тях, ще се възползвам от възможността. От колко базови букви се състои арабската азбука? Не знам. 4 сигурно. Ами не съм учил арабски език, какво очаквах? Какво очаквате? Колко основни части се състои яйцето? Жълтък и белтък. Ай, черупка. Е, забравяй черупката. Така. Колко е си 90? Казва, това не съм го учил. 60, например. Преди колко милиона години се счита, че са изчезнали динозаврите? 4, например. Така, ето тук. На коя година от брака си двойката празнува бисер сватба? Не знам. Ще я луце. Здраве, това е игра. А и без това водя. През коя година умира Уитни Хюстън? Не знам, 1996, например. Ще направим към зрение малко по малко. Какво представлява героят Моби Дик от едноименния роман на Хемата? Зомби Кит. Кит сигурно. Венци, не? Това зрение се казва Венци. Кой е вторият творител на България след Хан Аспарух? Тервел мисля. За колко секунди приблизително Ивет Лавова бяга 100 метра? 20. Ами... Нищо. Коя ария от операта певица Райна Кабаеваска изпрати?
Освен с физика, атлетика и астрономия, Сагнюр се занимавал и с картография, литература, алхимия, сигурно. Колко царе едновременно са участвали в управлението на Спарта? Двама, сигурно. Нека си вият. Ами ще атакувам лерчето. Какво означава името София? Красота, смелост, мъдро смисъл. Коя дума е написана правилно? Сватба, възстание, задание. Искам да натисна правилното, извинете. Не знам. Коя певица наричат кралицата на поп музиката? Мадонна, сигурно. Тя подява хубави песни. Колко вида символи има? Сигнал SOS в морзовата азбука. Три. Може да позная, но поне съм най-близо. Така, щом ще ми играят по нас, направо тръгвам към по-голямата територия. И после към столицата. Каква е основната функция на тромбоцитите в човешкия организъм? Скачване на сиването на кръвта. Какво е испанска партия? Дебют в шахмат. Колко години трябва да се навърши момичетата да участват в обичая лазаруване? 16. За коя мето са изкъсени? За мето са когато не знал. През коя година е роден великият тенисист Джон Макенро? 1970. Ще според ти онзи, който пи от водите на фонтана Каналетас с Барселона, според легендата, ще остане по-млад сигурно.
Кои са вътрешните планети в Слънчевата система? Земя, Меркурий, Венера, Сатурн. Така, още две кули. Коя от орбите не е Ръджей Контур, а на Белия за... Белия въщата. Поне остават още две кули. А как си би сам със себе си? Според това беше бък. Каква би си изпълнява героят от Том Круз през 1996 година според своята на филма? Кой океан се намира между континентите Южна Америка и Африка? Атлантически. Направо да довърш речето. Кой се определя от отцата от 1 долар? Франк и Ребрахам Линкъл. Край на играта. Аз печеля. Тъй като клипът е 22 минути, за да стане твърде дълъг, смятам да спирам. Зависи как ще се развия, селото ще се развие. В зависимост как ще се развие селото, ще видим какво ще правим. Или пак ще показвам как се развива и ще изиграя някоя игра в следващия епизод. Или ще изиграя направо в един мини турнир в следващия епизод. Ще видим. Ами добре хора, това беше за този епизод. Надявам се да ви е харесал. До скоро!